състезателите в категория 38 кг. Стаматов, Спарта Пазарджик, Тодоров, Шунджудо. Терзиев Ставен Пефи Линден, категория 34. Чета ми едно да излизат състезателите в категория 38 кг. Стамато Спарта Пазарджик, Тодоров Шум. Да имат готовност Розентал Огня Русия, Смилков шампион. Терзиев Ставен Пефи Линден. Терзиев Ставен Пефи Линден. Да се готвят Александър Ведищев, Русия, Даниел Калчев Ставен. Александър Ведищев, Русия, Даниел Калчев, Ставен, категория 34. Победител
Бонев Ставен.